Продължаваме с интервюто на Роси Пламенова с старшия инструктор по болен терапия Андрю Зопус, който миналата седмица беше в България. Разкажете ми малко повече за вашата организация. За първи път ли сте в България? Идвам от Австралия и съм старши международен преподавател към Австралийската асоциация и Академия за болен терапия и отговарям за Европа, като България е една от страните, в които преподавам. Техниката е нова в световен мащаб. Само 10 години тя е извън границите на Австралия и вече се е развила в повече от 32 държави с над 35 000 практикуващи. Техниката е нежна, неинвазивна. Няма нещо, което тази техника да не може да адресира и да повлияе. Активирайки вътрешния лекар на нашето тяло, ние всъщност можем да въздействаме върху всеки един негов проблем. Много често резултатите идват веднага след процедурата, но понякога отнема повече време. По принцип с тази методика тялото се възстановява за времето, което му е нужно в неговите собствени граници. Нека да кажем с какви специалисти работите тук в България. Има лекари, които се обучават в момента по тази методика. Има много кинезитерапевти, както и немедицински лица, които имат интерес към терапевтична дейност. Курсовете се провеждат през период от около 3 месеца, по 4 дни е всеки един семинар. Сега са модули 1 и 2 и след около 3 месеца започват 3 и 4, след още 3 започват 5 и 6. Това дава време на студентите да отработят всичко научено, а когато следващия път се видим, да успеят да усъвършенстват техниката си и да изчистят детайли. Високо ниво ли са нашите специалисти тук в България? Трябва да ви призная, че преди 2 дни завърши 7-ми модул за една от групите, които се обучават. Те имаха полагане на писмен и практически изпит. За първи път от дългите ми години на преподаване цяла група преминава без никой да се е провалил. Как работи техниката? Много неврофилолози идват в Австралия и Академията, за да попитат и да разберат как точно действа методиката, и почти всички отговарят, че тя действа посредством нервната, кръвоносната, лимфната и имунната системи. Техниката е много нежна за приложение, неинвазивна и не може да навреди. Къде произхожда тази техника? Техниката е създадена в Австралия от господин Том Боуен, който е бил човек с голяма дарба, по професия само дърводелец. Том Боуен е избрал 6 човека, на които да предаде познанията си. Всички от 6 различни области. Те са го питали как и откъде е развивал тази методика. На всички той е отговорил по един и същ начин. За него тази техника е дар от Бога. Вие лично от колко време се занимавате с тази техника? Обучих се в тази методика през 1988 година, от 16 я преподавам в Австралия, Европа, както и Азия. Продължаваме разговора с кинези и болен терапевта Николай Колев. Очакваме въпросите и мненията ви на телефон 975-25-55. Да продължим, Ники, с автоимунните заболявания. Нещо, което само на тях да помага болен терапията и пак е изключително ценна, защото трудно се облегчават и лекуват като цяло. Да, бяхме стигнали до там за дисбаланса в вегетативната нервна система, понеже съвременното човечество е подложено на един изключително голям стрес. И от този голям стрес се получава сериозен дисбаланс точно в симпатикуса и парасимпатикуса и се получава много силна доминанта на симпатикуса, което отключва редица заболявания. Какво е симпатикус и парасимпатикус? Това са двете части на вегетативната нервна система, на автономната нервна система, които контролират над 80% от нашите жизнени функции. Когато симпатикус е доминантен, човек е подложен на стрес. Отделя се адреналин, получава се вазоконстрикция или свиване на кръвоносните съдове, човек е в бойна готовност и много хора денонощно са в едно такова състояние. Оттам се получава и тахикардия, и високо кръвно, и какви ли още не заболявания. А когато човек е под влиянието на парасимпатикуса, човек става спокоен, балансиран, уравновесен. И точно това се случва по време на болен терапия.
пациентът изпада в едно състояние на приятен, лек, дълбок релакс. Като същевременно чува всичко, усеща всичко, адекватен е, но едва ли не усеща как всяка една клетка на тялото му изпитва удоволствие от това отпускане, в което е изпаднал. По време на това състояние микроциркулацията се подобрява значително и по този начин организма има възможност да изнесе натрупани метаболитни продукти в тъкани, които по принцип няма кой знае каква циркулация, и да се подобри микроциркулацията и храненето на тъканите, които са засегнати по една или друга причина. Примерно, съвременното човечество е подложено на страхотен стрес, да, и е подложено на голямо статично натоварване. Ние сме обездвижени. Компютъра, самолета, ресторанта, колата и така нататък. Това нарушава микроциркулаторните процеси в голяма част от опорно-двигателния апарат. И това нарушаване на микроциркулацията съответно дава свой отпечатък. Повечето хора почват да ги боли кръста, почват да ги боли гърба, почват да ги боли врата, почват отлагане на некачествена фиброзна тъкан, прескачане, оплътнения. Те биха ли могли да бъдат повлияни от болена? Определено, да, определено. Един от ефектите на болен е, че по време на болен прехвърлянето се изпращат тъй наречените солитон вълни. Американски учени са ги проучвали и са доказали, че имат уникален лечебен ефект върху организма. Солитон вълната може да се нарече микроцунами вълна. Както истинската цунами вълна има способността да се разпространява хиляди километри без да си губи силата, така и солитон вълната има способността да се разпространява из организма продължителен период от време без да си губи силата. И образно казано, тя на места се сблъска с айсберги. Обаче силата на водата е по-силна, така да се каже, и последствие от постоянното сблъскване на вълната с дадените айсберги, така да ги наречем, те биват разрушавани. Айсберги са примерно уплътненията по гърба, каквито имат повечето хора. Разбирам. Примерно. Добре, за кои други заболявания помага болен терапията? Болен терапията почти няма заболяване, на които да не повлиява. Страшно добре повлиява безсънието. Много хора в България страдат от безсъние. Нямате си на представа колко добре се повлияват тези хора. Обикновено след 2-3 сесии, пациенти, които години наред пият лекарства, силни лекарства за безсънието, след няколко сесии почват да спят като бебета. Пациенти, които са с високо кръвно, които години наред са с една шепа хапчета, за съжаление, български народ, много хора вече над 35 години са с една шепа хапчета, включително и за кръвно. Такива хора постепенно кръвното им се балансира, нормализира се и биват принудени да оставят медикаментите. А при шокови състояния, при депресия, в такива случаи, нервни напрежения? Определено са много такива случаи пациентки, които са изпаднали в такъв дисбаланс поради едно или друго емоционално шоково състояние, които в последствие има някои не могат да се стоят вкъщи, изпадат в някаква клаустрофобия. Други, като отидат на обществено место, не могат да стоят на обществени места, изпадат такива състояния. Имат чувство, че нещо се случва с организма им. Такива пациентки изключително добре се повлияват от болен. След няколко болен сесии, тези неща абсолютно изчезват. А колко време след терапията се чувства подобрението? Значи при всеки човек е индивидуално. Зависи дали става въпрос за хроничен случай или остър проблем. Острите заболявания обикновено веднага след процедурата настъпва сериозно облегчаване на проблема. При хроничните заболявания просто е необходим по-продължителен период от време, но е индивидуално. Индивидуално казвам, защото зависи пациента какъв е неговия начин на живот. Зависи каква храна употребява. Примерно, Том Болен е препоръчвал на своите пациенти да консумират храна, която предизвиква алкална реакция в организма си. Това какво означава? Какви храни? Това означава, той е дал таблица от плодовете, примерно кайсии, ябълки, авокадо, банани, всички ягодови плодове и така нататък. От зеленчуците, патладжан, зърна, соя, моркови, целина, фасул и така нататък. От зърнените храни, просол, зелената част на царевицата, месото, нито един от видовете месо Том Болен не го е препоръчал. И храна, която предизвика киселинна реакция, трябва 20% от амините да се съдържа от храна, която предизвика киселинна реакция в организма и 80% която предизвика алкална реакция. Но това е тема на друг и по-дълъг разговор. По този повод искам да кажа, че много учени са правени проучвания, са доказали, че голяма част от раковите заболявания в организма се образуват следствие на нарушение pH баланс в организма. При много хора pH баланса е нарушен и се получава повече киселинна среда в техния организъм. Тая среда
под влияние на храната, която консумират, създава изключително благоприятни условия за развитието на микропаразити и определени бактерии в организма, които почват да населяват организма. И според много учени, те са основният отключващ фактор на раковите заболявания, на туморните клетки. Основният отключващ фактор са някои микропаразити. И ако пациента създаде повече алкална среда в организма си, той създава среда неблагоприятна за развитието на тия микроорганизми, благодарение на което той се прочиства. И Том Боен, не знам дали ги е знал тези неща, преди повече от 60 години, но той го е препоръчал това на своите пациенти. И наистина, когато Боен действа повече, когато пациента си помогне сам на себе си. Ако почне правилна диета, също много голямо значение има каква вода консумира. Каква трябва да е водата? Значи, водата трябва да бъде, за предпочитане да бъде алкална. Алкална вода? Да, трябва да бъде ниско ионизирана. Къде да я намерим? Има такива уреди, които ионизират водата. Ниско ионизираната вода е алкална вода. И доказано, че тя е концентрирана, молекулите са по 5-6. А водата, която тече от чешмата, е в молекули по 12-13. По-малкото струпване на молекули на водата позволява те да влезат по-дълбоко в структурите на организма и да изчистят, да прочистят организма от токсини и от шлаки. Разбирам те. За момент те прекъсвам, Ники, за да чуем зрител. Здравейте! Здравейте и добър ден! Добър ден, слушаме ви. Казвам се доктор Кючуков и съм пациент на Николай Колев. Ние, лекарите, се придържаме към стандартните методи на лечение и често пъти се отнасяме с недоверие към така наречените алтернативни методи. Срещу голяма част обаче от заболяванията съвременната медицина е безпомощна. Вие като лекар го признавате? Да. И често пъти назначеното симптоматично лечение с медикаменти повече наврежда, отколкото да помогне. Така. Когато човек се разболее, му е нужно да се постави диагноза и да се назначи лечение. Да. За съжаление, в България обаче има много болни с неизяснена диагноза и неправилно лечение. Да. Затова горещо препоръчвам в тези случаи да се потърси помощта на специалисти като Николай Колев. Лично аз съм свидетел как Николай е помогнал на много хора, включително на мен и на семейството ми. Много се радвам, че една помощ, която мога да нарека с единственото име чудо, за което съм му много, много благодарен. Много ви благодаря за хубавите думи. Терапията е изключително ефективна при редица тежки заболявания. Много ви благодаря за хубавите думи още веднъж. Ники, радваш ли се, че си успял да помогнеш на хората? Виж, дори лекар, който от конвенционалната медицина признава, че тя понякога е безпомощна. Да, неговият случай беше така доста интересен, с 2 дискови хернии във врата, едната, които медиана, което означава, че дисковия провоз беше към гръбначно-мозъчния канал. Симптоматиката беше много сериозна с изтръпване, с много силни болки в ръката. Почти му беше невъзможно да работи и след няколко болен терапии за огромно негово очудване всичко изчезна. Да, нека да чуем отново зрител. Здравейте! Добър ден! Добър ден, чуваме ли се? Здравейте! Ходих да спрях телевизора. Благодаря ви. Тази кинезистерапия, мисля, че е копие на тази иглотерапията и акупунктурата. Аз имах близка лекарка в вътрешни болести и беше силно специализирала тази професия, обаче само, че тя с китайски апарат. И аз често бех в тях и виждах как хора идват и мазето й приличаше на склад за ръки, вина, уиски и суджуци и луканки. Просто хората доволни, предоволни им помагат. Това е един апарат, който се лови. Тя имаше цял учебник. Ходеше на симпозиуми, световни симпозиуми. Защитаваше там своята специалност и аз също подкрепям. Не съм лекар като предишния лекар, обаче съм буден човек и виждам положителното и го защитавам. Благодаря ви, господине, за вашето включване. Ники, още веднъж да кажем за зрителите, че това не се припокрива с акупунктурата, акупресурата. Не, методите са коренно различни. Да. Мога категорично да го кажа. Болен терапията е различна. Абсолютно, понеже се занимаваме с китайска медицина, което много ми помага при диагностицирането на проблема и след това да знам как да въздействаме чрез болена. Защото ще ви дам един пример. Примерно пациент, който идва пациент с алергична реакция. И обикновено лекарите почват да ги блъскат с какви медикаменти, кортизони, какво ли не. И
няма кой знае какво повлияние. Според китайската медицина, всяка една алергична проява е проява на проблем с черния дроб. И обикновено симптомите се припокриват. Десностранно главоболие, неспокоен сън с много сънуване, пациента като стане от съне като парцал, обикновено имат сини кръгове под очите. Това са симптоми на увреждане на черния дроб според китайската медицина. Това за мен е индикация, че аз трябва чрез болен терапията да насоча вниманието повече към черния дроб. Разбирам. И отново зрител, здравейте. Ало. Добър ден. Имам въпрос. Да? Болен терапията помага ли при множествена склероза? Моля ви. Благодаря ви за въпроса. Действително много коварно заболяване. Ники? Множествената склероза наистина е много коварно заболяване. С болен терапията се получава повлияване, но пътят е по-дълъг при множествената склероза. Трябва доста продължително време да се правят процедури, като е изключително важно пациента да почне да следва правилен диетичен режим, правилно движение, вода каква консумира. Има много голямо значение дали пациентът е решил да оздравее. Защото има някои хора, които обичат и искат да са болни. Има само 3 условия. Как така ще обичат и ще искат да са болни? Има 3 условия, при които болен не действа. Едното е ако терапевта не е извършил коректно самата процедура, ако настъпи следваща травма или ако пациента не иска да оздравее. Има някои хора, обичат и искат да бъдат съжалявани. Може би най-вероятно това е неосъзнато, защото не вярвам, че със съзнанието си човек ще иска такова нещо, да изпитва дискомфорт. Освен ако не е мазохист. Отявлен. Има някои просто наистина обичат да ги съжаляват, другите са центъра на внимание, другите се грижат за тях и такива хора просто нямат желание да оздравят. Така казвам, ако пациента има желание да оздравее, почне да спазва определени правила в комбинация с болен терапията, наистина може да се постигнат чудеса. Добре, и отново зрител, здравейте. Ало? Добър ден, слушаме ви. Ало? Да. Интересувам се. Ало? Да, слушаме ви. Говорете, господин. Може ли тази терапия да помогне на диабетичо болен? Благодаря ви за въпроса. Ники? Да, определено имал съм такива случаи. За очудване на лекарите, след няколко месеца терапия, пациентът отива да си прави изследване и се оказва, че кръвната му захар е абсолютно в норма, не се налага. Говоря за такива случаи, които са имунстимулиращи производството от панкреаса на инсулин и такива, които са направо на инсулин. И в двата случая се получава изключително добро повлияване от болена. Впечатляващо. Да. Има ли все пак общо между болен терапията и рейки терапията? Струва ми се, че действат на един и същи принцип. Рейки терапията е по-скоро нещо енергийно, където свързваш се с космоса, пък препращаш енергия, пък, честно казано, моето лично мнение... Ти така го описа, че звучи направо налудничево. Не е съвсем така. Рейки терапията. Значи, лично моето мнение е, че аз се държа малко дистанцирано на страна от тия енергийни лечения, защото лично на мен ми звучи малко окултно. А това, което харесвам е, че Том Боен никога не е използвал думата енергия. Енергия звучи много абстрактно, много странно. Тук се говори за определени принципи, чрез които действа. Така че няма абсолютно нищо общо с рейкито. Добре, разбрахте. На финала на нашия разговор е важно да уточним, има ли все пак случаи, заболявания, при които болената не се препоръчва? Това е най-интересното при болена, че няма противопоказания. Това е страхотно. Да, това е уникалното при тази методика. То се използва при бремени, при бебета, при възрастни хора, при болни от рак, при всеки случай. Имал съм пациенти болни от рак, които са вече в напреднала фаза и стадии. На такива никой не може да им помогне. Но такива хора стигат до такова състояние, при което и морфина не може да им помогне. А благодарение на болена става така, че тези хора си умират в мир. Просто без болка. Добре. И така, твоите препоръки към зрителите ни, които ни гледат в момента, като специалист, кинезитерапевт, болен терапевт? Моята препоръка е, че хората трябва да се движат повече, да пият повече правилна вода, не минерална, защото минералната вода съдържа неорганични минерали, които се натрупват в организма под формата на калцификати, осификати, тъй наречените шипове, камъни в бъбреците, камъни в жлъчката и също да посещават от време на време кинезитерапевт или болен терапевт, за да се чувства здрави. Болен терапията се извършва веднъж в седмицата. Тя се създаде по ефект между 5 и 10 дни, трябва да бъде извършена следващата процедура. Всеки може да си позволи веднъж в седмицата да отдели час за себе си. Да. Не е хубаво по-често да се прави отведнъж седмично. Не, защото организма, ние сме му дали определена команда, той изпълнява дадената команда,
Ако той преди да изпълнил дадената команда, която ние сме му задали, и му зададем друга команда, означава да натоварим организма. Ники, благодаря ти за този интересен разговор. Ние ще продължим с рубриката на Откровено, в която Венци Чипева ни предлага различни атрактивни възможности за весело и забавно прекарване на свободното време. Днес сме на спининг, каквото и да означава това. Здравейте, приятели! Ето, че отново дойде време за нашата рубрика, в която ви даваме предложения как да уплътните свободното време, с което разполагате. Този път ще спортуваме и по-специално ще се отдадем на един не много традиционен спорт – спининг. Здравей, Силвия! Кажи ми, от колко време се занимаваш? Защо се насочи точно към този спорт? Цял живот съм спортувала активно като инструктор, се занимавам от близо 2 години. Не само с спининг, с много спортове се занимавам, като аз избирам малко по-такива корави дисциплини, тъй като спининга си е колело на закрито и си е доста тежък и интензивен час. Спининга е една силова кардиотренировка, която натоварва цялото тяло, като предимно набляга на долната част на бедра и на седалище. Специално пригодени колела за каране на закрито, които се казват спинери. Каква е разликата с един обикновен велоергометър, който познавам от фитнес уредите? В механиката и в това, че спинерите са по-издръжливи на натоварване. Като тук предимно караш без седалка. В смисъл ставаш, сядаш. Тоест няма много време за почивка да сме седнали или? Бих казала, че няма никакво време за почивка, тъй като тренировката е синтезирана в рамките на един астрономически час. Имаш загрявка, имаш по-натоварваща част, упражнения. След това лягаш корем и разтягане. Стречинг. В смисъл всичко си е синтезирано в рамките на един час. И всеки, който идва, го прави с цел да даде всичко от себе си максимално за един час и след това да си тръгне изкъпан и зареден. Тоест тренировката представлява всъщност малко по малко да караме все по-интензивно и по-интензивно. Да, като се стига все пак до някакъв таван и интензивност, според групата, според това колко нови човека имаш в групата и така нататък, но в общи линии не е лека тренировка, но пък е много, много приятна. Ако примерно преди това не сме спортували, дали е подходящо или може би човек трябва да започне с някой по-лек спорт? Не, предимно ще си почне на седалка. С леки проби да се изправя и така нататък, докато му укрепне малко мускулатурата, докато свикне с дишането. И вече според зависи от човека. Всеки сам преценява кога може да стане и да кара наравно с всички. Мъже или жени повече предпочитат тренировките с спининг? В България като че ли тези зали за аеробика и комбинирани спортове ги посещават повече жени, макар че са подходящи за мъже и за жени. Факта, че има и много инструктори мъже по спининг, също е много показателен. Добре, ти така като треньор по спининг, с какво според тебе спининга е по-добър, да кажем, от една тренировка по аеробика, да речем, който е може би най-разпространеното така занимание в зала? Всяка една тренировка си е добра сама по себе си и всеки човек си избира неговата тренировка. Според това какъв тип е и какви натоварвания предпочита. Помага ли така да се заредим положително, да изразходваме стреса, да забравим лошите мисли? Абсолютно, да. Особено след работа много добре идва една тренировка. Тъй като физическото натоварване води до психическо разтоварване, най-грубо обяснено. Силната музика изглежда е така задължителна за този спорт. Силната музика е стимуланта на хората да могат да изкарат целия час, който все пак си е тежък, дават им тонус и най-важното, музиката дава ритъм на самата тренировка.
А лятото заниманията с спининг пак търсени ли са или по-скоро зимата така хората се насочват към повече към спортовете в зала? Като цяло целогодишно си има хора в залите, като лятото естествено е по-слабо, тъй като повечето хора са по-отпуски. Ти самата лятото спортуваш ли спининг или предпочиташ някъде навън? Спортувам. И плюс навън. Спининга за тебе си е страст. Да. Спининга търсят ли го хората? Така някой като дойде, примерно има ли хора, които си решили точно, че искат спининг или по-скоро случайно идват тук в залата, виждат, че се предлага като дисциплина и тогава решават да пробват. Сякаш не е толкова популярно. Да, има нещо такова, но все пак повечето хора, които идват тук преди това са го проверили или са чули от някъде, или са гледали филмчета или клипчета или нещо и идват тук, защото са потърсили и знаят, че има. Но определено не е имало така случайни хора, които просто са дошли без да знаят какво е спининг. В смисъл, всеки се е поинтересувал преди това и се е запознал. Дига ли адреналина една тренировка с спининг? Определено. Всеки спорт дига адреналина. Какво би казала за зрителите, които все още не са дошли, но би им било любопитно да опитат? Да заповядате, спорта е здраве.